нещо, което тази кола може и не съм виждал друга електрическа кола да го може, но най-вероятно в някакъв момент всички ще го могат, е vehicle to load. Това означава колата е захранване за някакъв товар. Много често виждам снимки на тази кола, която зарежда друг електромобил. Това, което може да направите с него, мисля, че бяха до 3 кВт товар, което е прекрасно, защото първо може да заредите друг електромобил, колкото той да се придвижи до някъде. Второ, може да отидете на къмпинг, да включите към този електромобил кафе машина, което е най-големия проблем на всички къмпингари, че не могат да си направят кафе сутрин. Включвате към колата, колата има огромно количество ток в нея и този ток е използваем за вас. В някакъв момент, вероятно, всички електромобили ще могат да връщат обратно ток към мрежата и по този начин те ще станат буфер на мрежата, но това е първата кола, в която го виждам имплементирано и готово за потребителите.